Хора, вие не знаете от колко време искам това да го направя наистина. Не знам Лейди Гага какво знае за камерите, но аз мога да ви разкажа за Polaroid колонката. Quick ASMR. Знаеш ли, че Polaroid стартира и става световно известна марка с моменталните си фотоапарати? Навлиза в аудиосегмента много по-късно, чак през 2022, като представя серия Bluetooth колонки с ретро дизайн, вдъхновен от емблематичните фотоапарати на марката. Колонките се отличават от останалите с това, че вместо стандартните бутони, те имат аналогово колелце за силата на звука. Емблематичната цветна лента на Polaroid присъства и на колонките, за да напомня за класическите им фотоапарати и моментни снимки. Марката разглежда колонките като дизайнерски предмет. Според компанията, те трябва да изглеждат толкова добре на рафта, колкото и да звучат. Всеки модел има собствен характер. P1 е джобен и компактен, P2 е преносим с кришка, P3 е вдъхновен от бумбоксовете през 80-те, а P4 е най-мощният модел, който е предназначен за домашни партита. Можеш да разгледаш всички налични модели в физическите ни магазини, както и на Контрабанда.bg. Чао!